Днес ще играем Geometry Dash, но ако загубим, видеото свършва. Това е втора част. Така че да започваме. Това пак ви казвам първо ще загрявки, както в предишното видео видяхте, ако сте го гледали. Така че почваме с малко загрявки пак. Уникална загрявка. Дано сега да ме чувате по-добре. Би трябвало да ме чувате по-добре. Ако искате още части, може да направим, например, поредица на Geometry Dash. Ако загубим, видеото свършва. Пишете в коментарите, лайкайте, за да знам. И ако на предното видео не сте написали, вие на кое ниво сте стигнали, напишете го под това видео в коментарите, ако искате. То ще ми е интересно да прочета. До къде сте стигнали. Добре, добре. Бам! Бам! Та стройка много ме заразни. Между другото, не знам защо съм се стигнал на това не е игра на загрявка. Сега представете, не. Пак ли ми дата стъпа реклама, бе? Какво става с игра? Представете ли се сега да мина нивото, докато загрявам, пак после да не го мина, както май предишното видео стана. Добре, още един опит загрявка. Ако не сте гледали предишното видео, да ви кажа, че сега ще говоря, ама после като почна реално предизвикателство, като започне, няма да говоря много, защото само се заключен към играта и за да не загуба, разбира се. Надявам се наистина така да ме чувате, защото ако не ме чувате, ще трябва да изкупвам микрофон, май, не знам. Ще видим. Тъс учинка не знам що, ма наистина някакъв ненормален навик. Тези стройки всеки път ги минавам, когато почна предизвикателството и умирам на тях, например. То при предизвикателството не умрях на тях, ама сега може и там да умра. Добре, готови сме, горе-долу загрях. Сега почваме с предизвикателството. 3, 2, 1. Ако не сте се абонирали за канала, се абонирайте с камбанката. Предизвикателството почна. Спирам да говоря много. Пишете в коментарите, ако искате други видеа и какви да са те, на играли, навънка, на какво да са. Пишете в коментарите. Аз чета всички коментари, ако сте написали. И пишете, разбира се, кога искате да снимам, кой ден. Например, в петък, понеделник, вторник да качвам, сряда, когато решите. Спирам да говоря вече. По-малко ще говоря. Почвам предизвикателството. Добре, добре. Добре, добре, и сега ги ще умирам. Мале. Не знам. Ама... Добре, тук е бебе, ще би трябвало да не е нивото. Предишното предизвикателство умрях. Предишната част умрях. На първо ниво, но сега го минах. Благодаря за рекламата Обувки БГ. 300 реклами ми дайте, ако искате. Добре, второ ниво. 3, 2, 1.
Тук не мисля да го мина, не знам защо, но този ниво наистина не си го спомням. Тук мисля, че повече трябва да стигна, защото това ниво наистина не си го спомням. И разбира се, да не свърши видеото. Тук май също имаше тройните, че не е много добре. Ето като стинка трябва се не взимал. Май съм забравил как се взима. Сигурно някъде отдолу трябва да падне, не знам. И то стинка трябва лесно взима. Доста лесно и то се взима. Добре, колко 70%? Тъпо към 80% и умирам на 67%. Браво на мене. Явно и това видео ще е кратко. Както виждам, пак умрях. Ето да ви покажа, че съм на 8 ниво. Минал съм Jumper, Can't Let Go. Само не ме питайте как ги минавам, защото ми отнема по един месец сигурно да ги науча. И сега съм на 3 ниво. Умрях. Предсказателството свърши и видеото свърши. Чао!